Comment voulez-vous gouverner un pays qui a 246 variétés de fromage? Се провикнал веднъж генерал Шарл де Гол при поредната криза на Петата република във Франция. Как да управляваш страна с 246 вида сирене? Французите са горд народ и държат на традициите си, особено кулинарните. Страната е разделена на 100 и няколко административни окръга, което означава, че във всеки един от тях, погледнато статистически, се произвеждат 2,5 вида сирене. Наистина, трудно се управлява такава държава, защото колкото сирена, толкова и местни особености, които с много мъка се побират под една шапка, пък била тя и генералската на Дегол. У нас допреди четвърт век имаше 4, повтарям, 4 вида. Кашкавал, бяло саламурено, пушено и топено. Забравих. Някъде през 80-те се появи и едно такова кремообразно, което и досега се продава на кълъпчета като маслото. Та станаха 5. Как да се мерим с французите? И после ни заля демокрацията, пазарите се отвориха и за любителите на млечния продукт настанаха райски времена. Стига да можеш да си го позволиш, естествено. Но и в Париж сиренето е с пари и то не малко. Там, например, колкото по-миризлив, т.е. отлежал е един камамбер, толкова по-висока е цената му. Както вече разбрахте, днес ще ви разкажа за сиренето. Ядем със сирено мляко от памти века. Предполага се, че още в каменната ера ловците намирали в стомасите на убити от тях млади преживни животни, бозали преди това мляко от майките си, бели са сирени бучки. Това всъщност е първообразът на днешното сирене, ферментирала в стомаха на животното извара. След като в средната каменна ера сме започнали да одомашняваме първо кози и овце, а после и говеда, някъде преди 10 до 12 хиляди години, значи, млякото вече е било на разположение в по-големи количества. Още прадедите ни са разбрали, че тази бяла течност много бързо се разваля и за да го запазят по-дълго, започнали да правят сирене. Многообразните традиции, живи и до днес, навяват на мисълта, че умението се развило по различно време и на различни места. Има данни, че първото сирене се е приготвяло в глинени съдове или животински мехури. Напълнени с мляко, те са оставяли на слънце или до огъня, за да ферментира съдържанието, а след това да се съсири. При малко късмет, първите пастири са добивали по този начин хранителен продукт с по-дълъг срок на годност. По-късно, след като на хората им писнало да ядат само извара, тогавашната научна мисъл открила действието на съсирващите животински и растителни ензими. Такъв ензим, например, е химозинът. Традиционно той е добиван от същинския стомах на преживни домашни животни сокалчета, обикновено агнета при тяхното клане. Смята се, че откритието е направено, когато находче фермер напълнил стомахче на агне или теле с мляко, за да го съхрани. След ден-два обаче видял, че вместо мляко в този мех има сирене. И понеже го бил закачил в една прохладна пещера, открил и още нещо. Благородните бактерии, щъкащи из пещерата, били накарали сиренето леко да му хляса. Човекът явно е бил доста гладен, защото въпреки посиняването на буцата, той отхапал парченце. И, о чудо! Роден бил прародителят на рокфора, горгонзолата и всички други сини сирена. Първото археологическо доказателство за производството на сирене е от днешна Полша и е датирано към 5500 година преди Христа. При разкопки са открити глинени сита, по които имало следи от киселини на млечната мазнина. С тези сита тогавашните поляци изгребвали суроватката, за да я прехвърлят за по-нататъчна обработка. Преди 7000 години сирене вече се е правило в Месопотамия, по бреговете на Черно море, в Мала Азия и Северна Африка. Най-древните изображения на процеса са от днешен Ирак и са на възраст 5000 години. Древните гърци започнали да усъвършенстват метода. Сиренето се превърнало в деликатес и ценна стока. Смятало се, че има специално действие за мъжете, принасяло се в жертва на боговете. Омир го описва в своята Одисея. Езоп пише прочутата си басня за гарвана и лисицата, повторена с вариации 2000 години по-късно от Ла Фонтен и Лесинг, а през 4 век преди Христа Аристотел за първи път дава научно описание на млекопреработката. Римляните също били запознати с сиренето, но едва когато империята се разраснала и завладяла Елада, гръцки роби донесли истинския майсторлък. С легионите сиренето се разпространило из цяла Европа. Още римляните започнали да замесват печива с сирене, както и да го слагат в салати, а за войниците то било част от дневната дажба храна.
Постепенно възникват и съвременните видове сирена с изявени интересни вкусове. Споменах за синьото, което се прави в Италия и Франция, а има и английски и немски варианти. Швейцарците се гордеят със своя ементал, с тилзитър и още десетки твърди сирена. Холандците имат гауда и едамър, а за разнообразието при французите стана дума още в началото. Странно защо на Балканите, едно от първите места, където сиренето е служило за храна, имаме толкова малко видове в сравнение с други краища на света. Въпрос на вкусови предпочитания и традиции, вероятно. Предполага се, че днес в цял свят има над 5000 вида. Как тогава да управляваш такъв свят? Интересна е и етимологията на наименованието на този продукт. В германските езици думата идва от латинската касеос и означава казеин. Тя от своя страна произлиза от протоиндоевропейската дума кват, означаваща ферментирам, вкисвам. В много европейски езици се използва дума, произлизаща от латинската. На западнофризийски, например, е цис, на холандски кас, на немски кезе, испански кесо и португалски кехо, а на английски е чиз. Така казват и фотографите, когато те карат да се усмихнеш за снимка, а не като при нас зеле. В повечето романски езици думата пък произлиза от латинската форматикум, което означава в буквален смисъл форма, оформен. Във френски език се нарича фромаж, на италиански формаджо. В славянските езици прадумата за сирене означава суров, като вероятната причина за това е, че в миналото, а и днес на места, за приготвянето на сирене се е използвало сурово мляко. Какво още да кажем за сиренето? По света има хиляди книги, изписани на темата. Всеки специалитет има своите апологети, кълнящи се, че той е най-вкусният. Дори веганите не могат без него, измислили са тофото за заместител. А защо и до днес залагаме капаните за мишки с сирене, за мен лично си остава загадка. Че мишките си похапват и други неща, и те са като хората, обичат разнообразието. А вие си отрежете перче нашенско краве или овче, поръсете го с червен пиперец и зехтин и му се отдайте с всичките си сетива. Добър апетит!